Комбинация Станислав Ангелов, тръгва Мартин Петров, всъщност това има възможност да шутира. Удар на Мартин Петров и това е гол! 1-0 за България! Голмайстор Мартин Петров. Невероятен пробив. В 11-та минута България побежда срещу Холандия с 1-0. Много бърза атака. Мартин Петров смени позицията си, премина по дясно крило. Това свари неподготвена защитата на Холандия и голът е факт. 1-0 за България. Голмайстор Мартин Петров. Това е и отговорът на въпросът защо играе Христо Йолов. Явно холандците, очаквайки да спират само чрез Халид Буларус действията на Мартин Петров, не успяха да разберат кога двамата, Йолов и Марто, смениха своите позиции. Ето тук Йолов чакаше отзад, за да получи топката. Това очакваше и оранжевата защита, а Мартин я промуши между слисания, иначе много опитен, врял и кипял в футбола Едвин Ван дер Сар. По-добро начало на този лош терен не може да очакваме за българският национален отбор. Мартин Петров се превръща в абсолютната ключова фигура в тези европейски квалификации. И ако видяхме